помага, аз не съм сам. Беше лято, когато ние с тебе се запознахме. В началото много по-добре ние с тебе бяхме. След онази случка всичко се промени, изчезна пламъка, който беше в твоите очи. Ах, колко тежко е сега без тебе, разбери, сърцето ми ранено то кърви. Когато те видях за първи път си казах, това е моето момиче, което аз ще обичам. Съдбата е такава, ти ме кара след теб да тичам. Ах, бе, Джо, колко те обичам, мечтах за теб и мечтата се сбъдна. Дойде деня, който ти ме прегърна. Просто съдбата е такава понякога и сърцето се предава.